И така, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нещо като ShareBug Hack за даване на пасворд. Така. Ще поставя линк в описанието и също така и паролата. И така, започваме. Ето. Чакайте. Да, ето. Ето, това е хакът. Парол. Ще има линк в описанието. За това е хакът. Да кажем, името ви е... Да кажем хакер, джакер, нещо такова. Паролата ви е там някаква си. И като логин. Така. Дали пращате го по скайп на жертвата, която искате да вземете паролата и името. Пращате го по скайп. И той нарекате му се логните. И като си избере епа.точка на такова area points, той си избира, например, да кажем 10 000. Тук не трябва да бара нищо и трябва да цъкне Start Bugging. Аз няма да цъкам, защото това ще ми блокира всичко. И, например, ако... чакайте. Ако, например, ще направя в текстов документ, ако е направил, го цъкне, тук ще му взе паролата, името, нещо е така, паролата, името и какво да цъкне и така. Например, да кажем, пращате го на някакъв пращам го. Той като цъкне, той ще цъкне, ще го запопни, казвате му какво да направи. Аз ще обясня в видеото и той като го направи, тук ще ви излезнат името и паролата му, трябва да знаете на коя шая е. И така. Ако нещо не можете да го изтеглите или ако не знаете нищо, пишете ми на Skype, DND-та, аз ще ви добавя, само не спамете като някакви тапаци. Ще има в описанието всичко. И така. Това беше от мен. Довиждане.